Днес ще изправим един срещу друг традиционния спининг тъкъм и бейткастинг тъкъма. Двата тъкъма имат добри и лоши страни, затова ще разгледаме 10 плюса на единия тъкъм и 10 плюса на другия. Да започваме! Здравейте, приятели, аз съм Ванко, а вие сте добре дошли в канала Ванко Крафт Студио, където можете да гледате нови револвени видеа всеки понеделник и сряда. Ако все още не сте го направили, абонирайте се за канала от големия бутон долу в дясно, като от камбанката до него, задължително изберете всички известия. Когато стане дума за спининг срещу кастинг, много често се изпада в крайности. Заклетите бейткастинг фенове отричат тотално спининговия тъкъм, а тези, които не са се научили да лъвят с мултипликатор, отричат бейткастинга. Крайностите не са хубаво нещо, и едните и другите не са прави. Паралелното съществуване и производство и на двата тъкъма толкова много години показва само едно. И двата имат както предимства, така и недостатъци. Ние с вас, като едни практични риболовци, искаме да извлечем най-доброто и от двата тъкъма, за да можем да ги използваме при най-подходящите за тях условия. Затова днес ще разгледаме 10 предимства на единия и 10 предимства на другия тъкъм. Всяко едно предимство на единия вид тъкъм се явява съответно недостатък на другия вид. Разбира се, не претендирам за пълна изчерпателност, това са мои лични виждания. Може да изпускам някой предимство или недостатък, ако вие се сещате за нещо, напишете го долу в коментарите. Напишете също, искате ли да правя още видеа по тази тема. Заповядайте също във Facebook групата Риволов и Handmade с Ванко Крафт, където можете да питате и да споделяте каквото ви е кеф, без да се притеснявате от нищо. Линк към групата има долу в описанието. А сега започваме с 10 предимства на бейткастинг тъкъма срещу традиционния спинингов тъкъм. Казвам традиционен, защото е такъв у нас, иначе в други точки на света може да е обратното. Първо, при едно и също предназначение, мултипликаторите са доста по-леки и компактни от безинерционните макари. Какво ще рече това? Например, за риболов с по-тежки примамки, около 30-40 грама, добре би се справила една спинингова макара размер 4000, която в най-добрия случай би имала тегло около 300 грама. Със същите примамки с лекота би се справил почти всеки мултипликатор с тегло 160-70 грама, без никаква загуба на мощност, дори напротив. С други думи, мултипликаторите предлагат уникалната възможност да ползваме по-тежки примамки с много лека и компактна макаричка и цялостно по-лек тъкъм. Второ, освен че е по-лек, бейткастинг тъкъма е цялостно по-добре балансиран и много ергономичен. Съответно, центъра на тежестта също се пада в самата шепа и не може да се говори за цялостен баланс на тъкъма. Независимо колко е тежка макарата, центъра на тежестта е в ръката и балансът е добър. Захвата на въдицата заедно с макарата е някакси много по-естествен и ергономичен. Спининг макарата е изнесена много по-надолу под пръчката, центъра на тежестта е на съвсем друго място, поради което говорим за така наречения баланс. И ако на някоя дълга и тежка въдица сложиме малка макара, не се получава добър баланс. Трето, бейткастинг тъкъма е като цяло по-чувствителен. Тъй като макарата ни е в ръката, имаме много по-добър усет. Всичко се предава директно върху макарата. Още повече се предава върху палеца, който стои директно върху линията. Колкото и да е глуха въдицата, имаме много добра чувствителност, защото държиме самата макара и влакното. Отделно водачите са много по-малки и влакното е много по-плътно прибрано до бланката, което допринася допълнително за тази чувствителност. Четвърто, мултипликаторите позволяват употребата на много по-дебели влакна, без това да влошава дистанцията толкова колкото се влошава при спининговите макари. Има един мит, че дебелината на влакното не влияе на дистанцията при кастинговите тъкъми. Това не е съвсем така, влияе, но по-малко. При спининговите макари влакното се изнизва шпулата спираловидно и се блъска в първия водач, във втория и чак тогава оттихва. Това влошава много дистанцията и убива скоростта на примамката, особено когато влакното е по-дебело и твърдо. При мултипликаторите влакното се развива от шпулата абсолютно равномерно и почти не ходи встрани и си минава съвсем направо през водачите. Затова дебелината на влакното не оказва толкова много влияние. Въпреки това оказва, защото колкото е по-дебело влакното, толкова по-бързо шпулата се изпразва, а колкото повече се изпразва, толкова повече скоростта и на въртене се увеличава по време на полета и това задейства повече спирачките на макарата и съответно скоростта на примамката се убива. Прости думи, ако намотаем много дебела линия, то събрания метраж на шпулата няма да е голям и когато заметнем някъде средата на полета, шпулата вече ще е празна наполовина. И съответно вече се върти съвсем различна скорост и всичко се променя.
и оттам намалява и дистанцията, но не толкова много, колкото при спининговите макари. При спининг макарите разликата в дистанциите с много тънко плетено влакно и да речем дебел фулор карбон е драстична. И така стигаме до петото предимство. Мултипликаторите позволяват работа с дебел фулор карбон. Това е нещо, което е почти невъзможно при безинерционните макари. Ако използваме мултипликатор, може да ловим с цяла линия от флуорокарбон с сечение 0,30 и повече милиметра. Доколко има смисъл от използването на такъв дебел флуорокарбон за основна линия, аз лично не мога да кажа нищо, защото не съм пробвал, но се практикува масово в щатите Япония при риболов на бас. И хората твърдят, че има смисъл, най-вероятно е така. Шесто, едно от най-важните предимства. Мултипликаторите са по-здрави, по-надежни и се износват по-бавно. При риболов с такъв тъкъм можем да вадим доста големи риби само с макарата. Всички знаем, че с спинингова макара, ако вадим рибите само с макарата, живота е силно ограничен и след няколко по-добри риби, дори след една, предавката може да се скапе. При мултипликаторите такава възможност няма. Дори нисък клас мултипликатори от AliExpress понасят много големи натоварвания и предавките им не се износват. Проблемите при тях са свързани по-скоро с замятането. И като стана дума за замятане, стигнахме до седмото предимство. Замятането е по-контролирано и в общи случаи по-точно. Контролирано е, защото примамката лети по-равномерно и бавно, много по-лесно се извършва замятане успоредно на водната повърхност и във всеки един момент можем да спрем полета на примамката с палец върху шпулата. Давам пример. Мятаме към отсрещния бряг, примамката лети бавно, успоредно на водната повърхност, виждаме кога стига до другия бряг и спираме. Същото може да се прави с спинингова макара, но е много по-трудно, особено когато примамката е тежка и много летяща. Лети страшно бързо и не виждаме кога стигнала до другия бряг и се закачила за някое дърво. Особено приятен и много точен е риболова с бейткастингов такъм от лодка, когато се движиме по кръвобрасъл бряг на най-голяма дистанция и целиме подклоните на надвисналите дървета до брега. Затова и в щатите Япония използват толкова много такива такъми, защото точно това представлява риболова на бас от лодка. При нас аналога е да речем штукарски риболов покрай шавари и закачки. Също ни е необходима същата точност на най-голяма дистанция, затова и при штукарски риболов бейткастинг такъма е изключително подходяща. Много важно е обаче да отбележим, че точността на замятане на бейткастинг такъма е валидна само при много добра овладяна техника и при правилно подбран такъм спрямо примамките. В никакъв случай не очаквайте, че като фанете за първи път бейткастинг такъми в ръце, ще замятате точно. Напротив, от началото ще е много зле, повярвайте ми. Също така, при много леки примамки точността не е по-добра, отколкото при спининг такъма, защото за да мятаме много леки примамки, трябва да замахваме по-силно, да натоварваме добре пръчката и от всичко това се разваля точността. Като под много леки примамки имам предвид такива под 2 грама. С примамки 3-4 грама вече се постига отлична точност, ако такъма е добре подбран. 8. Бейткастинг такъма е много по-удобен за манипулации с пръчката с върха надолу. Джъркинг, твичинг, водене на повърхностни примамки, локъри, попъри и някои други. Особено ако пръчката е по-къса, тези манипулации се извършват с голяма лекота. Това е така заради по-удобния захват и заради липсата на макара в долната част. Много по-лесно се твичва и джърква с върха надолу. Просто този такъм е като че ли направен за тази цел. Другата причина е, че при твич много бързо и лесно се обира провисналия корем след твичване. А това с спининг такъм не е много приятно, защото се получават хлавави намотки, които създават предпоставка за бради при следващото замятане. При риболов на джърк, кастинг такъм е може би единственият смислен такъм, спининг такъм е абсолютен компромис. Това е така не само заради самото джъркване, а и заради замятането и така стигаме до деветото предимство, по-лесно и по-комфортно замятане на тежки примамки. По-лесно е, защото няма нужда да хващаме плакното с ръка, както при спининговия такъм и да ни се прорязва от тежката примамка, само държиме шпулата с палец и замятаме. Отделно за тежките примамки е нужна и дебела линия и така се връщаме на една от предишните точки, че кастинговия такъм позволява използване на много по-дебела линия, съответно и мятаме по-добре тежки примамки. Спинингов такъм с прекалено дебела линия е силно съкътен и като добавим и комфорта, липсата на комфорт при замятане, нещата стават зле. Десето. При мултипликаторите линията се усуква много по-малко. Защо това е така е очевидно, защото се навива праволинейно на шпулата, няма ротор, който да намотава около шпулата и да се променят тъгли и да се получава усукване. Устройството на навиване на влакното на спининговата макара е много по-сложно. Има ротор с бигел с ролка, който върти влакното около шпулата и го навива върху нея. Шпулата е обърната по друг ъгъл спрямо
линията и се получава усукване, каквото и да правим. А сега нека да видим кога и в какви условия е по-добър и подходящ спининговият тъкъм с безинерционна макара. На първо място спининговата макара и съответно спининговият тъкъм е много по-лесен за употреба. По-лесен е най-вече, защото всеки един от риболовец е ловил с такъв тъкъм. Ако хванеме произволен човек от улицата, който никога не е ловил риба, не се знае дали ще е по-лесен. Реално замятането с спинингов тъкъм е по-малко интуитивно. Трябва да отворим бигела, да прихванем влакното, да го пуснем, да го затворим. Това е някой, който не знае, няма как да го направи. При мултипликатора е малко по-интуитивно, само отваряме, замятаме, затваряме. Но това е от без значение, защото така или иначе всички вие, които гледате това видео, сте ловили с спинингов тъкъм. И за вас то е по-лесния за употреба. Второ предимство. Спининговият тъкъм позволява използването на много тънки линии. Това лично за мен е едно от най-големите предимства. Може да се лови изключително тънки съвремени брейдове с P-Rating 0.4, 0.3, дори 0.2. Толкова тънки линии са немислими за употреба с мултипликатор, тъй като при най-малкото овърънче ще се стрелят при малки. Трето предимство – авансът на спининговата макара. Освен че е много благозвучен и всички се пристрастяваме към този звук, когато рибата дърпа аванс, той е и малко по-прецизен. При повечето мултипликатори авансът е беззвучен. Тоест има сигурно, но няма кликане. И не е чак толкова прецизен. Все пак някои мултипликатори, като този Shimano Calcutta Conquest BFS, имат фабричен кликащ аванс. Но звука не е чак толкова хубав, като на спинингова макара, все пак го има. Други, които нямат, могат да се тунинговат, както тази Дайва Зелен, която съм тунинговал с едни специални шайби, купени от Украина ли беше, от Русия ли, за 30 долара и вече и тя си има звучен аванс. Този недостатък на мултипликаторите обаче не е чак така болка за умиране, тъй като те се употребяват с по-дебели вълкна, при които не е нужен чак толкова прецизен аванс, а с липсата на звук се свиква. Четвърто, спининговият тъкъм с безинерционна макара позволява комфортна работа на голяма дистанция, дори и с много леки примамки. Има много спорове относно дистанциите, които се постигат с двата тъкъма. Всички питат, може ли с мултипликатор и бейткастингов тъкъм да се мята толкова далеч, колкото с спинингова макара. Да, може, ако тъкъмът е добре подбран, ако сме внимателни, но все пак на голяма дистанция риболовът е по-затруднен и по-некомфортен. Сдобиването на опит и придобиването на по-качествени и подходящи тъкъми може да се достигне риболов на големи дистанции с бейткастинг тъкъм, но затова е нужен доста опит и рутина. Риболовът на голяма дистанция налага отклаването на спирачките до рисков предел. Трябва да сме свикнали много добре да работим с палеца, иначе се създава риск от овърън и устрелване на примамки. Съответно, по-малък комфорт. В общия случай за спиниги с не много опит, риболова на големи дистанции с бейткастинг тъкъм е лишен от комфорт. От своя страна, с спининг тъкъм може да се силиме колкото си искаме и да ловиме на дистанцията, която ни позволява пръчката, ако сме навили достатъчно тънко и меко влакно до ръба на шпулата. И на практика дистанциите не зависят чак толкова от макарата. Пето предимство. Спининг тъкъмът е доста по-универсален. С един и същ тъкъм може да мятаме много голям диапазон от примамки, дори и такива излизащи от теста на въдицата. Например, с пръчка 20-40, ако случайно се наложи, може да ловиме дори с 3 грама примамка, а това на практика е невъзможно, ако тъкъма е бейткастингов. Кастинговите тъкъми са доста по-специализирани, тясно специализирани и неуниверсални. Затова и всички сте гледали как там япончетата и американците ходят с по 10-15 пръчки. Ако искате да имате един единствен тъкъм, който да бъде универсален за различни видове риболов, то той задължително трябва да е спинингов. Шесто. Спининг макарите като цяло искат по-малко поддръжка. Дори макарата да е в много лошо състояние, да скрибуца, да си скрътени зъби, едвам да върти, като отворим бигела, може да заметнем и може да направим някаква проводка и да хванем риба. Ако мултипликаторът е в лошо състояние, с прецакани лагери на шпулата да речем, изобщо не може да извършим замятане. Освен това, механизмът на спининг макарите е доста по-защитен от проникване на вода и мръсотия. Част от механизма на мултипликаторите, например безконечника, който отговаря за реденето на влакното, е открит и там влиза всяка мръсотия и вода. Това прави до някъде мултипликаторите по-неподходящи за работа с солена вода, въпреки че има морски такива и се използва. Седмо, спининговият тъкъм е по-подходящ за отрицателни температури и липса на видимост. Това отново е част от неговия универсален характер. Когато ловим с мултипликатор, особено ако е метален, ръката ни много повече замръзва, защото го държиме в ръка.
Отделно, окото на радяча, което ради влакното върху шпулата, е още една точка, в която може да се получи замръзване, както по водачите. При липса на видимост, например нощно време, риболов с мултипликатор също е затруднен, защото не виждаме момента, в който примамката пада, а ако искаме да ловим на добри дистанции, в такива случаи трябва да спираме с палец. И ако не видим кога примамката цопва и не спреме с палец, рискуваме да направим оверън в края на каста. Осмо! Спининговият такъм е по-подходящ за много леки примамки. Под много леки примамки визирам такива под 2 грама. По-подходящ е най-вече защото позволява използването на изключително тънки линии, с които дори с много леки примамки се постигат много големи дистанции. Риболовът с бейткастинг такъм и леки примамки също е възможен, нарича се бейт финес, но това е виш пилотаж в бейткастинга. Много по-труден е и за овладяването му е нужна много повече практика. Една много голяма грешка е да се започва с бейт финес такъм. При да преминете към бейт финес, задължително трябва да сте овладяли работата с по-тежък бейт кастингов такъм. Отделно за риболов с бейт финес е нужна много по-хубава макара и като цяло по-качествен такъм, не само макара и въдица. При спининговите такъми също утравайте сравнително скъпо удоволствие, но все пак има и бюджетни решения на пазара, с които може да практикуваме утравайте. Бюджетният бейт финес е силно компромисно решение и не е препоръчително, особено за начинаещи. Като цяло, ако искате да опитате бейт кастинг такъм, започнете от тежки примамки. И така стигаме до деветото предимство на спининговия такъм, е, че като цяло той е по-достъпен. Разбира се, има и много висок клас спинингови макари, но на практика можем да практикуваме риболов с безидрационна макара, дори да е много ефтина, стига да може да навива добре влакно. Колко бързо ще се скапе, как ще работи, това е отделен въпрос, но можем да ловим риба. Като с много ефтини калпав мултипликатор, риболова може да се превърне в някакво наказание. Така че, въпреки че в един и същи клас мултипликаторите и безидрационните макари са общо взето на една и съща цена, спининговият такъм като цяло е по-достъпен. И последно 10, спининговият такъм е по-подходящ за тесни и ограничени пространства, защото може да се замята с много късо и рязко движение. Замятането с мултипликатор изисква повече пространство, по-дълго движение с въдицата, по-плавно, за да ускорим примамката равномерно. Резките замахвания с бейткастинг такъм не са никак подходящи, иска се пространство. Затова ако ходим на малка, силно обрасла ръкичка и се завираме между разни клечки и клони, искаме да замятаме, с спининговия такъм е много по-лесно. За да се постигне също с бейткастингов такъм, пръчката трябва да е изключително къса, за да може да мятаме отдолу с underhand cast, докато с спининговия такъм правим много лесно така нареченото подмятане питчинг с много лека примамка. Питчинг се прави с бейткастингов такъм, но на доста по-къса дистанция и е нужно примамката да найде по-тежка. В крайна сметка, заглавието на това видео спининг срещу кастинг е малко крайностно, защото не е добра идея да се фокусираме единствено върху един от двата вида такъми. Ако се загледате, дори най-големите прота, японци и американци, имат по лодките си и от двата вида такъми. Това е най-правилният път за практичния спинингист, който иска да извлече максималното от риболова и като резултат, и като удоволствие. Това беше от мен, приятели. Вижте видеото ми за мултипликаторите с компютър, което качих наскоро. Вижте също и последното видео в канала ми. Напишете също долу в коментарите, бихте ли искали да гледате още видеа на бейткастинг тематика и какво точно да засегна в тях. Радвам се, че бяхме заедно. Бъдете здрави и до скоро!